Здравейте! Казвам се Ивайло Пенчев, на 34 години съм и в момента се намираме в едно село, което се намира на 12 км от Кюстендил. Казва се Блатец, село Блатец. А нашето местенце се казва Благодат. Или поне ние така го кръстихме. Под ние имам предвид аз, моята съпруга и дъщеряни. 21 година купихме това място и нещата, които ни привлякоха най-много, бяха теренът с голям наклон, къщата с естествени материали, гората, която е в непосредствена близост, деренцето, което бих казал, че може би около 6 месеца има вода. И не на последно място, младото семейство, което има деца на сходна възраст с нашата дъщеря, което всъщност е едно от важните неща за нас, да има и социална среда, социален контакт. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за това място? Колко е голямо, какви зони има за къщата? Мястото за момента е с 7 декара и 600 земя, като имаме планове мястото да се разширява. Възможността, която ни предлага самото място, е да стигнем близо до 13 декара. Наклона, както споменах по-рано, който търсихме, на него сме изградили за момента 2 изкуствени езера, които има още работа по тях, за да могат да задържат вода, дъждовна вода, но и това ще се случи. Други зони, които включва нашето място, които сега са започнати, от тази година имаме 3 кошера с пчели. Имаме за момента 5 лехи за зеленчуци, имаме множество плодове и храсти, с които някои от тях посадихме след като дойдохме на това място, някои от тях присъстваха вече на това място. Ябълкови дървета, сливи, круши, джанки, арония сме донесли и още много други видове. Друго място, което като зона бихме определили, е зоната, в която се намира нашия въздушен пояс, който засадихме миналата година и отчасти тази година. Включва дървета като габър, акация и бука. Искам да ви кажа малко повече за самия въздушен пояс. Включва бързо растящи пионерни култури, но също така и култури, които растат по-бавничко. Бързо растящите култури ще покрият, ще израснат бързо и ще направят сянка и ще позволят на по-бавно растящите култури да имат малко повече влага и малко повече сянка, докато пораснат малко повече. И в последствие ще бъдат оставени да растат, като се премахнат пионерните култури. Кажа също така, имаме каравана, която изкарахме първата зима там. Караваната, да кажем, че е подходяща за настаняване на доброволци и също така нашата къща, която предстоят множество ремонти, но планът е да имаме още повече места за настаняване на гости и на доброволци. Защо реши да живееш по този начин? Самата идея да живея сред природата по този начин започна някъде през далечната 2012-2013 година, когато с един мой близък приятел започнахме да се интересуваме от този тип начин на живот, започнахме да търсим информация и всъщност
едно от нещата, което ни беше като главна цел, е да намерим изоставено село и да почнем да го населяваме с хора с общи идеи. Хора с общи идеи и интереси, като в един момент 2014 година се запознах с моята съпруга, оказа се, че имаме общи интереси и започнахме да вървим с тази идея за напред. Излязахме в чужбина, събрахме средства и започнахме да търсиме нашето място. 2020 година. 2021 година намерихме нашето място, като, както ви казах, нещата, които търсихме в съответното място, бяха близост до гора, къща от естествени материали, земя с наклон, дере с вода или рекичка и млади семейства с деца. И всъщност, вървейки с тази идея, вървейки с тази мисъл толкова години, виждаме, че въпреки многото време, което е отнело, нещата се случват. Крачка по крачка. Каква е твоята визия за бъдещето на това място? Нашата визия за това място е да създадем всички онези неща, които биха допринесли да има повече хора тук. Повече социална среда, повече контакт. И същевременно да покаже много от принципите на пермакултурата, как можем да работим съвместно природата, а не срещу нея. Като този пример, който искам да дадем, е да може да насърчи още много повече хора, които да създадат такива местенца, живи местенца, които да карат хората да бъдат спокойни, да живеят сред природата и да знаят, че това, което земята и природата може да им даде, нищо друго не може да им даде.